Разговорите на Има такъв народ за съставянето на новия кабинет продължиха и днес. Изправи се, БГ, ние идваме и БСП. И така, има ли знаци за сближаване, по кои теми ще може да се постигне консенсус? Започваме. У нас броят на новозаразените с Делта вируса започва да се покачва. Невиждан интерес към ваксините в Габрово. По света масови протести в много държави срещу ограниченията за неваксинирани. Искра от работеща косачка се оказа причината да бъдат изпепелени 5000 декара в Сакар. Няма замърсяване на въздуха след пожара на старото сметище в Дупница. След дълго отсъствие, българската холивудска звезда, номинирана за Оскар, Мария Бакалова, е в родния си Бургас. Бургас става все по-глобален и космополитен, какъвто трябва да бъде. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Добър вечер. Партия Има такъв народ продължава разговорите за подкрепа за нов кабинет. На среща с Изправи се, БГ, ние идваме. Стана ясно, че са близки по много от важните за страната теми. При срещата с БСП се разбра, че имат и съществени сходства, но и различия. Разговорите се водят без договорки за имена и постове. Не са поканени само от формацията на Бойко Борисов. Сега Деси Маркова с позициите. От Има такъв народ и Изправи се, БГ, ние идваме, имат единомислие по много от темите, приоритетни за България. Още обаче с първата среща от Изправи се, ние идваме, предупредиха Има такъв народ, че няма да подкрепят правителство, ако върху него има влияние на ДПС. След като вчера се видяха с Демократична България, днес на масата на преговорите първи седнаха от Изправи се, БГ, ние идваме. И те като Демократична България не желаят подкрепата на ДПС за кабинета. Очакването е наистина кабинетът да бъде излъчен от първата политическа сила, да получи подкрепа на първо място от Демократична България и от нас. И в него по никакъв начин да няма влияние на ДПС и на ГЕРБ. Ние сме срещу дългата ръка на ДПС и срещу дългата ръка на ГЕРБ, които имат своите механизми за влияние. Затова ще сме категорични, тъй като хората просто не искат ГЕРБ и ДПС да продължат да участват в управлението. Това е тяхното очакване. Малко ми е странно да казваш последната част от речта си, при положение, че никой от нас тук не е... желая нито ГЕРБ, нито ДПС да участват по някакъв начин в кабинета. Значи, нито късите им ръце, нито дългите им ръце. Да, тук това е... И по този въпрос сме... Това е, как да кажа, оттам се тръгва, след това се води диалог за всичко останало. След срещата потвърдиха условието си и допуснаха вариант, в който ДПС и ГЕРБ гласуват за кабинета в последния момент. Да, това е една от възможните хипотези. Една от възможните хипотези. Да, възможна хипотеза, разбира се. БСП могат да решат да не подкрепят правителството. И тогава то ще виси на ДПС. Какво правим, ако ГЕРБ реши да подкрепи правителството? Това е възможна хипотеза. Защо не? Всъщност ГЕРБ е голямото зло и те ако утре решат да не правят мръсно на всички. Изправи се, ние идваме, Има такъв народ смятат, че ги обединява участието им в протестите миналата година и заради това смятат, че могат да работят заедно. След това, което общо взето всички очаквахме, ние нямаме разминавания в основната си цел, разграждането е отвратителен гербаджийски модел, който души държавата. Имаме еднакви виждания за съдебната реформа, за социалната политика, имаме разминавания, разбира се, в детайлите, защото все пак сме различни политически формации, но посоката е една и съща. За нас е важно, че получихме пълна подкрепа от Има такъв народ за приоритетите, зад които стоим, като започнем с социалните, повишаване на доходите на българските граждани, преизчисляване на пенсиите, което да се случи в най-скоро време. Ние сложихме една дата 1 октомври, т.е. пенсионерите да не чакат до 1 януари преизчисляването на пенсиите. Също така подкрепа за семействата с деца, тъй като демографската криза е един от най-сериозните проблеми.
Преизчисляването на пенсиите се оказаха основен приоритет и за БСП. След повече от час среща Има такъв народ и БСП смятат, че имат и много теми, по които могат да бъдат единодушни, но и различия. Според БСП важното е, че началото на разговорите е сложено, но в крайна сметка дали ще подкрепят правителство на Има такъв народ, ще стане ясно само след решение на Националния съвет на партията. Сходствата между партията на Слави Трифонов и БСП са в закриването на специализираните съд и прокуратура, в контрола върху главния прокурор и нов закон за антикорупционната комисия. Повече общи и по-малко различия. Макар че... Кои са ви непреодолимите различия? Програми. Оставаме на позицията си против приватизацията на Българска банка за развитие, против концесиите. Имаме някои различия по отношение на преизчисляването на пенсиите и по-точно кога да стане. Ние настояваме това да стане бързо, сега, с актуализация на бюджет още тази година, за да помогнем на възрастните хора веднага. Представата на колегите е, че това трябва да стане до година с новия бюджет. Така че... От Има такъв народ се предложили на БСП, както и на другите партии, да сближават позиции в работни групи. Те са твърде социална партия. Ние сме по-практично настроени. Имаме и разминавания по някои неща, имаме обща посока за някои неща, но различни акценти, с които може и да не успеем да се стикуваме. От БСП и партията на Слави Трифонов направиха изявления по-отделно след срещата. И на трите проведени досега разговори не са обсъждани конкретни имена за министри, нито за министър-председател. Разговорите на Има такъв народ с парламентарно представените партии продължават и утре, този път с Движението за права и свободи. Деси Маркова за днешния кръг от разговори на Има такъв народ с парламентарните партии. На този фон важен въпрос е кога ще бъде връчен първият мандат. Президентът Румен Радев коментира, че денят за връчване на мандата ще бъде ясен, когато партиите гарантират, че са постигнали резултат при разговорите. Във Велико Търново държавния глава заяви, че новият кабинет трябва да отговори на високите очаквания на българските граждани в момента. Първо очаквам партиите на промяната да следват ясно посоката, която ми зададах българските граждани по площадите в продължение на една година и резултатите от изборите, разбира се, за изкореняване на порочен управленски модел, за борба с корупцията, за борба с бедността и неравенствата, повишаването на доходите, на пенсиите, създаване на по-добри условия за здравеопазване, за образование. Трябва да дадат тези партии ясна гаранция, че няма да се отклонят от тази посока и ще конструят такова правителство, обединено от такива приоритети и цели, че те да бъдат в интерес на българските граждани. От коментарът ви за Висшия съдебен съвет и оставането на главния прокурор. Мисля, че мотивите на служебните министри бяха в защита на върховенството на правото, докато решението на Висшият съдебен съвет беше в защита на статуквото, което е отхвърлено отдавна от българските граждани. Това показва, че дълбоката реформа в съдебната система е неизбежна. Тя трябва да гарантира отчетност и отговорност на главния прокурор и истинска независимост в съдебната система. Това означава, че трябва да дадем възможно най-бързо шанс на почтенните, способни български прокурори и магистрати да започнат реална борба с корупцията и задкулисието. Както известно, ГЕРБ не участват в преговорите за нов кабинет и обявиха, че ще бъдат в опозиция. Чуйте коментар на Екатерина Захариева от ГЕРБ пред Георги Любенов. Как да ви кажем, ще подкрепим или нещо? Нека да видим. Нека да видим какво ще предложат, каква ще е тяхната програма. Разбира се, че личностите са важни в едно правителство. Ние не сме за първи път в опозиция. И имахме желание, наистина, ако си спомняте, първият ден тръгна не лошо. Като цяло имаше добри изказвания на всичките политически партии в парламента и парламентарните групи. Включително ние казахме, ще бъдем конструктивна опозиция, ще бъдем остра, когато се налага и считаме, че законодателните инициативи или действията, които се предлагат, не са в интерес на България, на българските граждани. И това цялото нещо приключи на втория ден. Международната рейтингова агенция Fitch потвърди дългосрочния кредитен рейтинг на България с положителна перспектива. Оценява се понижението на макроикономическите рискове по линия на COVID-19 и по-висока устойчивост на икономиката и продължаващи напредък към еврозоната. Според Fitch, краткосрочните негативни рискове от пандемията и несигурността от изборите до голяма степен се компенсират от очакваните значителни финансови ресурси от Евросъюза и ангажираността на българските власти към поддържането на макроикономическа и фискална стабилност.
В заключение, Fitch очаква икономическия растеж на България да се ускори до 4,7% през 2021. Ръководителят на специализираната прокуратура увери, че политици и обикновени хора не са подслушвани. Пред Георги Любенов Валентина Маджарова обясни и че обвиненията срещу бившия хазартен бос Васил Бошков са за водене на престъпна група, която работила за опорочаване на протестите. Тя твърди, че за тези обвинения не се крие незаконно подслушване. Валентина Маджарова изтъкна, че всички възможни силови структури в страната са сигнализирали специализираната прокуратура за потенциална опасност за опорочаване на миналогодишните протести, с което да се постави в опасност живота и здравето на мирните демонстранти. Прилагани са специални разузнавателни средства, точно за да бъдат овладени тези процеси спрямо такива лица, които са били склонни да извършат такива прояви. Подслушвани политици е нямало. Мирни протестиращи граждани също не са подслушвани. Маджарова обяви, че така наречения казус Барселона Гейт е активен. Разследването е напреднало. От Бойко Борисов са снемани обяснения. Кредитирайки неговите обяснения на фона на останалите събрани данни по предварителната проверка, наблюдаващите прокурори са стигнали до извод, че са налице достатъчно данни, както е налице и законен повод за образуване на досъдебно производство. Това досъдебно производство е факт. По него и в момента се извършват активни действия по разследването. И доколкото ми е известно, към момента делото се намира на експертиза. Ръководителят на спецпрокуратурата добави, че предстои да бъде внесен в съда обвинителния акт срещу бившия екоминистър Нено Димов за умишлена безстопанственост по казуса с водната криза в Перник. Валентина Маджарова коментира и евентуалното закриване на спецпрокуратурата. Според нея тя работи добре и постига резултати, а нейното закриване би довело до затруднения. Стана ясно кой е виновен за мащабния пожар в Сакар планина. Има заподозряни, отведен на разпит в полицията. Заради човешка небрежност 650 декара гора са унищожени. 8 пожарни екипа цяла нощ се бориха с огъня, за да предпазят близкото село Дрипчево. Сутринта пожарът беше овладян между Изворово и Оряхово. Искра от машина по време на косене на люцерна е най-вероятната причина за пожара. В полицията за разпит е бил отведен механизатора. Издадах заповед, съгласувана с министъра на земеделието, храните и горите, с което забраних обработването на пасища, горски територии и мери след 11 часа. Само за 3 дни това е втория голям пожар в Сакар планина. В борбата с стихията, освен пожарникари, помагаха и горски. 8 екипа остават да наблюдават на място, тъй като през целия ден възникваха нови, макар и малки огнища. По обяд усилията дадоха резултат. Овладян е пожара. По него днеска през деня ще осъществяваме патрулиране с цел да, ако има нови огнища при повишаване на температурите и усилване на вятъра, виждате още от сутринта има така доста силен вятър, да можем да ги угасим своевременно. Хората в близките села гледат с притеснение всеки пожар. Стигнали до тук и аз не знам какво щехме да правим. Първо най страх за жителите, за селото, за всичко, и животни, и хора, и всичко, и продукция има на сято, реколта. За 3 дни пламъците погълнаха площ от над 7000 декара в Сакар планина. Заради човешка небрежност планината гори всяко лято. Цял ден противопожарни екипи работиха по окончателното потушаване на пожара на градското сметище на Дупница, което се запали в късния следобед вчера. Има ли опасност от замърсяване на въздуха? Сега въпрос към Десислава Малинова, която, както виждаме, е съвсем близо до огъня. Добър вечер. Няма превишение на показателите за качеството на атмосферния въздух вследствие запалването на старото сметище тук. Това става ясно от пресъобщение на Министерство на околната среда и водите от този следобед. В съобщението още се казва, че автоматичната станция, която заработи, ще измерва през следващите 72 часа различни показатели, метеорологични параметри, които могат да бъдат измерени, в това число фините прахови частици,
частици, серен диоксид, азотен оксид, сероводород и всички параметри, които могат да бъдат замерени. Що се отнася до фините прахови частици, те могат да бъдат замерени и данните от тях ще бъдат ясни и ще излезнат в рамките на следващите 24 часа, което означава в полунощ на 25 юли. Както виждате, зад мен продължава да дими старото сметище на Дупница. Макар че то не работи и не функционира от няколко години, това не е първият път, когато то се запалва. Затова и от община Дупница предприемат мерки. В рамките на следващият месец се очаква да бъде финализиран договора по неговото рекултивиране. Рекултивацията се очаква да започне до месец и така да бъде окончателно решен проблема с това старо сметище. А как решиха проблема специализираните екипи през изминалото денонощие, разказваме в репортажа. Пламъците от горящото сметище на Дупница бяха потушени още през нощта. С нощи екипите на пожарна безопасност и екипи на предприятието по зареняване към община Дупница предприеха действия по гасене на пожара и беше овладян, но сега в момента дими. Овладяването на тлеещия пожар продължи и днес. Освен с вода, сметището беше засипвано и с земна маса. Просто няма какво се направи. Не може внезапно да се изгаси за 2 часа. Ще търпиме. Ще търпиме. 6 пожарни са гасили там пожара. Така че работата е поета, но случва се в тези горещини. Мобилна станция ще следи за евентуално замърсяване на въздуха в района. Поискана от нас още вчера. РИОСВ Перник я доставиха с нощи, но все още нямаме данни от тях за измерването на въздуха. По информация на противопожарните екипи гасили сметището на Дупница, причината за запалването му е образуването на газ. Сега към един протест, той е заради безводие. Жители на Асеновградското село Червен закратко блокираха пътя Асеновград-Кърджали. Протестиращите пресичаха пешеходната пътека, с което затрудниха движението. Причина за недоволството е режим на водата през лятото, който продължава от години. Водата в Червен се пуска само в делничните дни за няколко часа сутрин и вечер. Това е първата събота, когато имаме вода. Обикновена събота, неделя вода няма. Ето към ми стои бидон, за да можем да го напълним и да се измием, балим ръцете и лицето. Хората в Червен се заканиха да блокират главния път всяка седмица, докато проблемът не се реши. Ние не знаем кога да пуснем пералня, не знаем като влезе в банята дали ще можем да се изкъпим или не. С моята баба сме дежурни на бойлера да ни гръмни, защото не знаем кога ще има вода, кога няма да има. От ВИК Пловдив заявиха, че има подписан договор за изграждането на нов водоизточник. Първо обаче общината трябва да отчужди 5 имота, което ще отнеме месеци. Повечето разговори с собствениците на терени вече са проведени и се учредяват санитарно-охранителните зони около водоизточник. Нашето задължение ще бъде да изградим трасето, което е от тази зона до водоема на село Червен. Според специалистите на ВИК, Червен ще има нормално водоподаване най-рано от следващата година. Голям интерес към вакцинацията в изнесения пункт в Габрово. За първи път днес в града мобилен екип поставяше ваксини на обществено място. За по-малко от 3 часа 83 души се възползваха от възможността да се имунизират срещу COVID-19. Да, наложи се дори да бъдат доставени допълнително дози от ваксината на Янсен. Според мобилния екип в града това е рекорд за последните 6 месеца. Само час след като изнесеният пункт за вакцинация на Централния пазар в Габрово започна работа, над 40 човека успяха да се имунизират срещу COVID-19. Минаваме, слагаме, заминаваме. Момента ми е в извънработно време, затова ми е по-удобно. Мотивите на всеки решил да си постави ваксина бяха различни. Лично моят избор е, защото ми предстои летен отдък извън България. Това въпрос искам да го реша кардинално. С вакциниране. Имаше и хора, които все още се колебаят дали да се имунизират, но използваха възможността да съберат информация от мобилния екип на пазара. Ами просто се колебах и накрая реших да дойда. Още не съм решил. Гледам. Страх. Не мога да преценя. В изнесеният пункт желаещите можеха да избират между 3 ваксини. Наложи се да бъдат доставени и допълнително още дози. Не изненадаха с интерес към еднодозовата ваксина на Янсен,
И се наложи да в момента ваксина пристига от община Севлиево, където имаше в един медицински център, не е реализиран. Може би защото е еднократна и може би част от мотива не е толкова здравословен, колкото ходене до Гърция, примерно. Какъвто и е мотива, ефектът ще бъде добър. От регионалната здравна инспекция планират изнесени пунктове за вакцинация да има и за в бъдеще. Уви, прогнозите започват да се сбъдват. Бавно започват да нарастват новите случаи на коронавирус у нас. 135 новозаразени за последното денонощие при направени 18419 теста. Това прави 0,73% заразени. В три области няма нито един нов регистриран. Това са Видин, Сливен и Кюстендил. За изминалите 24 часа са поставени 10463 дози ваксина. С тях общия брой поставени дози вече е над 1 960 000. А по света, от Сидни до Париж, хиляди протестираха срещу ограниченията за неваксинирани. В Австралия напрежението се покачи и се стигна до сблъсъци между полицията и протестиращи. Във Франция има опасение, че вълната на недоволство може да бъде подета и от жълтите жилетки. Вижте. В Париж, Марсилия, Бордо и много други френски градове десетки хиляди излязоха на протест срещу новите ограничения. По предварителни данни, броят на демонстрантите в цялата страна е над 110 хиляди. Скандират едно – свобода. Недоволството е провокирано от едни от най-строгите мерки срещу COVID-19 в Европа. Насочено е основно срещу въвеждането на зелен COVID-паспорт. Цифров сертификат, който доказва, че човек е вакциниран или преболедувал вируса. Предвижда се само с този документ да може да се посещават музеи, галерии и кина, а също и заведения и търговски центрове. Този натиск, който правителството оказва на служителите на заведения и ресторанти, е сравним единствено с диктатура. Според управляващите, тази мярка е наложителна заради отказа на част от французите да се вакцинират и наближаващата четвърта вълна. От обявяването на проекта закона над 3 милиона и 700 хиляди души са се имунизирали. А макар и властите да направиха някои отстъпки, включително намаляване на глобите за нарушителите, протестите не секват. Все по-често се говори, че демонстрациите могат да бъдат оглавени от жълтите жилетки. Движението, което от 2018 година насам, стои зад едни от най-масовите и продължителни протести във Франция. Основното им искане – оставката на президента Макрон. Не на зелените паспорти, казаха и в Италия. Там документът ще влезе в сила на 6 август. Вакцинациите в Италия са доброволни. Това е много личен избор, който всеки сам трябва да направи. Недоволство срещу мерките имаше и в Австралия, където се проведоха шествия в повечето големи градове. Демонстранти в Сидни настояха за отпадане на ограниченията, а група маскирани мъже проби полицейския кордон и започна да хвърля бутилки по служителите на реда. Напрежението се покачи и в Мелбърн, където полицията използва сълзотворен газ, за да разпръсне тълпата. Арестувани са най-малко 60 души. В Австрия регистрират ново увеличение на случаите на COVID-19, което се дължи главно на делта варианта на вируса. Въпреки това, нощният живот не спира, но при строго определени правила. Как се ходи на дискотека или бар в Австрия? Вижте в този репортаж. От тази седмица австрийците, които искат да отидат в нощен клуб, бар или дискотека, трябва да удостоверят, че са вакцинирани или имат отрицателен PCR тест. Преди това в нощните заведения се допускаха и преболедували, но след затягането на мерките, те също трябва да представят отрицателен тест. Антигенните тестове не се признават. Много хора твърдят, че са забравили или че не са чували за новите изисквания, но има строг контрол и трябва да се внимава за правилото ваксина или тест. Ограниченията се приемат нееднозначно от младите хора. Толкова е забавно, липсваше ми. Сякаш е 2019-та. Прекарах вируса и за мен това е глупаво. Просто ще се превърне в част от нашия живот. Окей съм. Властите в Австрия бяха принудени да въведат по-строги мерки, след като няколко нощни клуба се превърнаха в огнища на COVID-19. Повече от 130 души в Западна Индия станаха жертва на проливните дъждове, които предизвикаха наводнения и кални свлачища. Десетки хиляди са евакуирани. Експерти свързват този опустошителен сезон на мусоните с промените в климата. Това не е обичаен сезон на мусоните. В части от западното крайбрежие на Индия са паднали над 590 мм дъжд. В щата Махараштра са наводнени цели райони и няма достъп до стотици села. Хиляди хора са останали без домове.
Не виждам нито къщата си, нито съседите. Поне семейството ми е в безопасност. Някои са ранени, но са добре. Евакуирани са над 90 000 души. В бедстващите райони има нужда от провизии и неща от първа необходимост. Нищо не остана. Нямаме дрехи. От три дни не сме яли. Гладни сме. Части на армията помагат за издирване на оцелели в наводнени къщи и затрупани от свлачища места. Кално свлачище в района на щата е погълнало 32 къщи. Провеждаме операция. Открити са над 30 тела, но има още загинали хора. Засегнати са райони на индийската финансова столица Мумбай и малкия щат Гоа. Сезонът на мусоните в Индия продължава от юни до септември. Това са най-обилните дъждове от 4 десетилетия. Очаква се те да продължат и през идните дни. Земетресение с магнитуд 4,8 разтърси днес остров Крит и причини материални щети. Епицентърът е на 22 км югоисточно от столицата Ираклио. Съобщава се за счупени прозорци и напукани сгради, имало и множество вторични трусове. Няма обаче пострадали хора. Земетресение в друга точка на света, труса сила 6,7 по Рихтер, удари тази сутрин Филипините. Епицентърът е в провинция Батангас на 93 км от столицата Манила. Няма жертви и пострадали. Трусът не е нанесъл и материални щети, но е оплашил живеещите в района. Часове по-късно в Манила се наложи евакуацията на няколко хиляди души, живеещи в по-низките части на града. Причината – проливни дъждове, които причиниха сериозни наводнения. И на фона на тези климатични аномалии и катаклизми, министрите от G20 не се споразумяха за по-амбициозни климатични цели. Срещата на министрите на енергетиката и околната среда от групата на 20-те най-богати държави се проведе в италианския град Неапол. Те обаче не успяха да постигнат съгласие. Един от спорните въпроси е постепенното премахване на въглишните централи, което повечето страни настоява да стане от 2025 година, но за други това е невъзможно. Несъгласие предизвика целта за топлянето на климата да се намали с градус и половина. Китай, Русия и Индия трудно преговарят по тази тема. Скандал разтърси германската телевизия RTL. Една от най-популярните водещи беше уловена как се цапа скал нарочно секунди преди пряко включване. 39-годишната Сузана Охлен отразявала унищожителните наводнения в провинция Северен Рейн-Вестфалия. Любителски кадри показват как малко преди да се включи в ефир, тя се навежда и намазва скал дрехите си. Охлен, която е сред лицата на сутрешния блок Добро утро Германия, разказала пред камерите, че с екипа участват в спасителните операции. Когато истината лъсна, обаче, тя обяснила, че се чувства неудобно да бъде с чисти дрехи, когато целият град е потопен в кал. Охлен поднесе извиненията си, но от RTL решиха да я уволнят за грубо нарушаване на професионалните стандарти. Хиляди унгарци се включиха в годишния гей парад в Будапеща, не само в подкрепа на хората с различна полова ориентация, но и в знак на протест срещу новия закон на кабинета на Виктор Орбан. Законът забранява показването на материали в училищата, които се смятат за пропаганда на хомосексуалността. Това е поредна стъпка в социалната политика на Орбан, който твърди, че се стреми да спаси традиционните християнски ценности от западния либерализъм. Законът влезе в сила, въпреки критиките на Европейската комисия, че е дискриминационен и противоречи на европейските ценности за толерантност и лична свобода. Брюксел започна съдебни действия срещу Будапеща. Орбан настоява, че законът е в закрила на децата, но обеща да го подложи на референдум. Над 40 чуждестранни посолства и културни институции подкрепиха днешния гей парад. Българската холивудска звезда, номинирана за Оскар Мария Бакалова, се прибра в родния си Бургас. Актрисата не се е връщала там от 2 години, а сега в морския град казва, че се чувства доста добре. Радваш ли, че отново си? Разбира се, че се радвам и се надявам сега, като пандемията се разхлаба малко, да имаме възможност да пътуваме по-често отново и да си прекарвам повече време тук при мама и при тате и при прекрасните хора. Бургас става все по-глобален и космополитен, какъвто трябва да бъде. Мария Бакалова заедно с майка си Румяна се срещна с кмета на Бургас. Получи иконата на Света Богородица за подарък, изрази готовност да се включи в бъдещи културни инициативи на града и да снима филми в региона. Мария Бакалова ще бъде предложена и за почетен гражданин на Бургас.
А в следващия репортаж ще ви срещнем с един бъдещ учител от пловдивския квартал Столипиново. От 20 години Кочо Димитров участва в различни социални проекти, насочени към жителите на най-големия етнически квартал в страната. Сега той е студент по българска филология и планира да започне работа в детска градина в Столипиново. Много от тези деца са записани в детска градина Щастливо детство с помощта на Кочо Димитров. Благодарено на Кочо. Питах на него, да, как е викам детската градина. Той каза на нас, че е хубаво. И аз съм много съм доволна. Той фана мене. Питах, градинката дойда. Решихме тук да децата да оди. Имаше страх от родителите да си пуснат децата. И успяхме да ги убедим, че градинката е мястото, където техните деца могат да се развиват, да научат добре български език, да придобият добри навици. Дълги години Кочо работи в квартала като медиатор. Той е връзката между институциите и общността. За най-малкото нещо, телефона, веднага Кочо ела, проблем. Той обяснява първо на майката, после превежда какво искаме ние като документи, срокове и така нататък. Придружава майката за изваждане на някой документ. За да се интегрират децата от ромския етнос, трябва да се започне от най-ранна детска възраст, от детската градина, от детската ясла. Искам да стана детски учител, за да участвам в този процес на интеграция и възпитание на децата. Затова сега Кочо се включва в проекта Млади ромски педагози, който подпомага кандидатстването и обучението за учители на хора от ромската общност. Напътстване от екипа на детската градина, а щом завърши следването си, ще заработи в нея. Обичам децата и изпитвам вътрешно удовлетворение, когато ги мотивирам да учат. И сега като гледам плодовете от моята работа, че имам ученици, които вече са студенти и затова си викам, ей, заслужаваш си толкова много усилия да положа. Кой е следващия цвят, който трябва да рисувам аз? Синьо и зелено. Спорт за финал. Първите олимпийски шампиони в Токио вече са факт. 11 златни медала бяха раздадени в днешния първи ден на игрите. Тереза Мутавчиева вече е в студиото с акцентите, но първо да я питаме как се представиха нашите състезатели днес. Добър вечер и от мен. Единственият финал, в който България днес имаше шанс да се бори за златото, беше този в турнира по джудо, където обаче Янислав Герчев в категория до 60 кг отпадна още на 8 на финалите. Поздравленията в днешния ден са за Полина Трифонова. Единствената ни представителка в тениса на маса постигна две зашеметяващи победи. България не е имала състезател на игри в този спорт от 1992 година насам, което прави постижението и още по-забележително. Уви оттам насетне новините за страната ни не са чак толкова добри. В спортната гимнастика Дейвид Хъдълстоун приключи участието си още в квалификациите. Бадминтонистките Габриела и Стефани Стоеви стартираха с загуба участието си в турнира. А в плуването 22-годишният Любомир Епитропов за малко не успя да влезе в челната тройка на 100 метра бруст и завърши четвърти. С други думи, над преварата вече тече с пълна сила. На този фон екипите на БНТ, които буквално кръстостват Олимпийското село, не спират да изненадват с находки. Самият президент на Франция, Еммануел Макрон, се спря при колегата ни Росен Станчев и след кратък разговор двамата дори се поздравиха с юмрук. Вижте. Hi. Здравейте! Как сте? Щастлив съм тук. Успех на вашите атлети. Вие сте от България? Да. Аз съм бил във Варна. Супер. Преди 3 години. Супер. Окей. Какви срещи и с кои държавни глави ще имат нашите колеги утре в Токио, тепърва предстои да разберем. По отношение обаче на българските спортисти, очакваме представянето на двукратната олимпийска шампионка Мария Гроздева и Антуанета Костадинова, които ще стартират в турнира по спортна стрелба. Ще следим още и боксьорката Стойка Кръстева, както и пловците Диана Петкова и Калоян Левтеров. С други думи, очаква ни много вълнуващ ден в Токио утре. Стискаме палци. Стискаме палци на всички. Аз ще гледам бокса, признавам си. Така се разделяме. Следва предаването Европейци, което този път ще ви отведе в една изумителна солна мина в Полша, която има дължина 300 км и привлича туристи от цял свят. Милена Кирова и Станислав Ангелов разказват историята сега, след секунди. Приятна вечер. Приятна вечер.